Живота ни не се определя от това, което казваме, че искаме. Определя се от това, което приоритизираме всеки ден. Винаги получаваме повече от това, на което правим място в живота си. Получаваме повече от това, върху което се фокусираме. Така че, ако обръщаш повече внимание на здравето си, най-вероятно ще станеш по-здрава. Ако приоритизираш ученето и развитието си, ще растеш. Ако инвестираш повече време в хора, които те уважават и те обичат, ще имаш по-здрави отношения. Но, за съжаление, и обратното е валидно. Ако оставаш в токсични отношения, ще получаваш повече токсичност. Ако оставаш на работа, която те изтощава и те прави нещастна, едва ли ще станеш по-щастлива. Ако постоянно се сравняваш с другите, ще се чувстваш все по-несигурна в себе си. Ако поставяш себе си на последно място, не се очудвай, когато започнеш да се чувстваш пренебрегната. Понякога най-голямата промяна не идва, когато добавиш нещо ново в живота си. Идва, когато спреш да даваш време и енергия на неща, които те отдалечават от човека, който искаш да бъдеш и от живота, който искаш да живееш. Защото живота ни е отражение на нашите приоритети. Кажи ми как прекарваш дните си и ще ти кажа какво ще бъде бъдещето ти. Това важи както за теб, така и за мен. Благодаря ти, че отдели от времето си да изгледаш това видео днес. Надявам се, че ти е било поне малко полезно. Ако е така, абонирай се за канала и го сподели с някой, който също има нуждата да го чуе. До следващото видео! Чао!